тренировка. Какви са очакванията ви? Много момчета се тръгнаха, ще има ли нови? Да, ще има и нови. Някои ще тръгват. Виждате да има много хора, ще останат по-малко. Очакваш се Адриан Миранда да присъства на първата тренировка. Спекулации ли са това или наистина идва в Сливен? Не. Още утре ще е тук за тренировките. Ще подпише ли договор с клуба или? Ще подпише договор. Днес се появиха спекулации в медиите, че Стефан Киков ще премине в отбора на Левски през лятото. Има ли нещо вярно в това или? Не знам. Стефан Киков според мен е слаб футболист и той не може да играе в Левски. Какви са очакванията ви през пролетния дял от първенството? Ще запази ли позицията си Сливен в А група или ще отпадне? Ще отпадне ли? Вие ще кажете. Какво мислиш, ще отпадне? Аз мисля, че ще се представят много добре. И съгласен съм с теб. План 2011 реално слезе отбора на Сливен за този състав. Да. Контролите уредени ли са вече или? Почти. На лагер ще се ходи ли или само в Сливен ще тренирате? Не, ще се ходи някъде, ще играем, ще пътуваме някъде, ще играем контроли, до края на седмица ще повече ще се знае. С по-класни съперници ли се търсят контроли или знаем, че вече ще играят с Любимец, Бероя, ще търсили Левски, ЦСКА, големите гаранти? Точно така. Със сериозно отбори ще играем.